Казвам се Серафим Бързаков, двукратен световен шампион, четирикратен европейски шампион, вице-олимпийски шампион. В момента съм треньор на кадети и юноши. Съветвам ги да вървят по моите стъпки. От месец насам нося Траймакс, увеличава гъвкавостта, издръжливостта и по-уверен се чувствам. Траймакс ми дава сила и увереност. Траймакс се надявам да взема олимпийско злато на олимпиадата в Лондон. Препоръчвам Траймакс на всеки. Опитайте да се уверите сами.